Ето го е следващото ни предизвикателство. То ще бъде само 3 дни и ще правиме вибрации с ханша. Или така популярното шин. Омекотяваме колената, прибираме корема, опъваме гърба и редуваме колената. Свиваме едното, разгъваме другото. Свиваме едното, разгъваме другото. И не забравяме, че не опъваме колената до крайен предел. Винаги си запазваме мъничко аванс. Първото ни предизвикателство ще бъде да правим само вибрация за 5 минути. Приберете корема, опънете гърба, отворете ръцете и редувайте темпото. Първо на бавно темпо, постепенно забързайте и се опитайте да забързате още повече и пак